Уважаеми зрители, добър ден! Вие сте с поредното предаване на телевизия Евроком. Ние имаме две части на това предаване. Едната част е медицински обяснения за агресията в нашето общество, а втората част е показана на скрина. Тя ще мине като подам знак епигенетика в педиатрията, която се свързва с медицинските обяснения, особено за младите хора. Агресията е позната. Да, може да смахнете епигенетиката, след 15-20 минути ще я пуснем. В обществата на развитие винаги е имало агресия и тя е позната по време на военни походи, на войни, на стълкновения още в древността между племена с много агресивни методи и смъртност. Но ние сме социално общество, мирна държава и не можем да отречем, че не е имало агресии в миналото, скандали по различни села и градове, но като че ли становището на повече българи е, че агресивното поведение на млади и стари хора се увеличава през годините. То се увеличава по медицински причини и по социални причини. Кои са медицинските причини? Агресивно поведение на мозъка е доказано в наука, и то в медицинската наука, чрез промени в отделни структури на мозъка. Тези промени могат да настъпят още вътреутробно, когато се развива мозъка на бебето, не се доразвиват някои връзки между неврони и други клетки добре или по-скоро се развиват патологично. И тогава детето видимо се ражда здраво, но с растежа добива агресия, агресивно поведение. Дори заболяването, което за първи път в България преди 18 години аз говорих пред голямата аудитория на лекари по време на съботните медицински симпозиуми, това е агресивното поведение и намалената памет, неконцентрираност от децата. Забелязва се още 2-годишна възраст, вече в детската градина, в социализирано общество, да го наречеме, те проявяват по-голяма агресия. Тя е вербална, веднага да кажа агресията и физическа. Вербална и при възрастни и младежи, израстващи, е свързана с крясъци, обиди, различни речеви изстъпления, непонятни понякога, и физическата е рискова. Тя е свързана с побоища, а при децата с тази хиперактивност и нарушено внимание, с памет нарушена, е свързана с блъскане на своите приятели. Те, примерно, са събрани дечицата в детската градина, рисуват, попълват блокчета и той или тя, много по-често е при момчетата, имат агресия, хвърлят книжките им, техните боички и така нататък. Тогава веднага трябва да вземат мерки родителите, абсолютно веднага, и да мислят за това заболяване. Наричахме го синдром, когато за първи път го представих в България пред стотици лекари, после пред студентите, беше синдром и за него писах в много прочутата ми и взета от лекарите книга "Лекарства за детето". Тази агресия, вродена, може да бъде и придобита. Вследствие травма пада бебенцето, удря главичката, образува се фиброзна тъкан в мозъка и се нарушават връзките в дадени региони, които регулират поведението. Тя може да бъде болестна след прекарана инфекция. Имаше период на повишен брой на вирусни менингити,
повишен брой на различни бактериални инфекции, които правят менингоенцефалити, и тогава също се увреждат важни тъкани на мозъка. Тя може да бъде в резултат, пак медицински резултат, може да бъде вследствие употреба, вече и при по-възрастни се проявява често, на алкохол, на наркотици. Наркотиците са тема, по която ще говориме тази есен в нашите предавания. Ние сме говорили. Наркотиците като употреба водят до така наречената лекарствена зависимост или развитие на толеранс. Човекът, който започва да употребява наркотици, се нуждае от тях и изгражда зависимост. Първият етап – пациентът се изкачва по стълбата на зависимостта. И вторият етап е етапът на вече доста развита зависимост към наркотика, когато пациентът не може да живее, да функционира без наркотик. Тогава важните системи, като бъбрец, черен дроб, сърце, мозък, имат необходимост от внасяне, и то в повечето случаи на по-големи количества наркотик. Затова наричаме толеранс, привикване към по-ниската доза и стъпаловидно увеличаване. Една българска книга "У нас осъдени души", много четях и много харесвах и тази книга, започва с абстинентния синдром на Ани Хорн. Пример как богата жена може цялото си богатство да даде за наркотици. Това правят и младежите от богатите семейства. Родителите им дават пари, те купуват наркотици, а друга група младежи хем употребяват наркотици, хем ги продават. Това са дилърите. У нас много се увеличи броя на употребяващи наркотици и аз поздравлявам, нямам право в тяхно отсъствие да казвам имената, но една от водещите психиатърки на България, която е директор на голяма психиатрия, много я уважавам, преданна към лекарската професия, специалист-психиатър. Тя каза, че всяко трето дете, младеж в България, употребява наркотици. Колко ги употребява, колко често, ние нямаме тази сигурна статистика, но когато малки деца в пубертета употребяват наркотик, мозъкът много бързо привиква към наркотика. Търси го наркотика. Дори може да направи агресия, за която говориме, за да си купи и намери наркотик. Агресивното поведение може да дойде и след алкохолизъм при млади и по-възрастни и най-възрастни. Навсякъде употребяват алкохол по филми, по различни презентации. Дори казват: хайде, ходим да пием по чаша вино и питие. Едно е, аз работя в областта на алкохолизъм. Много дадахме с екипа в САЩ, където съм 30 години, като гост-професор в началото. После бях избрана за професор в Ню Джерси, Ротгърс университи. Дадахме много на наука и клиника за употребата на алкохол. От всички анализи, конгреси и учените и клиницистите се обединяват, че не се води до алкохолизъм, т.е. привикване и пристрастяване, когато не повече от 21 питиета на месеца, а едно питие е 75 грама твърд алкохол. Популярното у нас ракия, водка, уиски. 2 чаши по 150 мл, не повече от 300 мл вино за деня, говоря, това е дози за деня, и една
максимум 2 бири, ако са по-малки. Но идете, разходете се в София, като дойдат абсолвентските балове. Още в началото на май ще видите младежите едва ги носят от едната страна литър и половина, от другата литър и половина бира, а па съседния младеж носи водка, уиски. Те смесват, това е много опасно. Смесването на бира с твърд алкохол води до бърза зависимост. Някак си реагират отделните неврони и се така събират, за да дадат тази зависимост. Абстиненция синдром е много хубаво описан в нашата литература. Психиатрите го познават и учат студентите в курса по психиатрия. Поклон пред паметта на всички наши учители психиатри. Бяха отлични, незаменими. Там те ни четяха така наречените халюцинации по време на абстинентния синдром на известни в България личности, които влизат в психиатрията и предизвикват много интересни разкази. Те им виждат привидения. Едно от тях е един от известните артисти. Например, той лежи и казва на лекаря: да, отвън от прозореца виждам много бяло, хубаво изпрано бельо, чершафи. Около тях летат пеперуди и тези пеперуди искат да влезат вътре. Или казва: ама как ще влезат вътре, като тук тичат плъхове, тичат мишки, тичат малки животни и те ще подгонят пеперудите. Това е много така артистичен пример за абстинентния синдром. Той почина, не можаха да го спасат. Днес имаме лекарства, с които можем да помогнем на абстиненцията, но лечението и на двете, и на алкохолната зависимост, и на наркотичната зависимост е трудно и продължително, уважаеми зрители. Дават ми знак да направим малка почивка за реклами и продължаваме. Агресията, върху която първата част на нашето предаване се спираме, след малко ще минем към епигенетика, е и социална. Тоест бедността, проблемите на излишък в отглеждането на детето, а мозъкът се развива първите години от растежа на детето. Той е свързан с скандали вкъщи, разправи, което детето, аз съм говорила и пак ще подчертая, поклон пред паметта на академик, професор, лекар, невролог Титянова, когато ги доказа със съвременните методи. Това са едни кортикални неврони, които са до кортекса, които са паметови неврони. Те запомнят скандалите в къщи, поведението на родителите. Те запомнят и след 20 години го възпроизвеждат. Тези крясъци, тези лоши вербални, включително и физикални нападения. Социалното има две страни. Едната е бедността, втората е излишъка. Сега втората страна е много неприятна и тя аз писах в постовете родителска отговорност. Ако в първата страна излишък е държавната отговорност, малки заплати, безработица, втората презадоволени, неработещи индивиди ги наричам. Те са млади хора. Няма значение, че получавал добри оценки в гимназията. Той е растял в презадоволена среда. Там му се е казало: всичко, сине, за теб. Не се притеснява. И сега в момента родителите на единия излизат и говорят неща. Срамота е. Да бяха навели глава и да кажат съболезнование към смъртно пребития човек.
Няма значение, че е шеф на полицията. Това има значение за неговата длъжност. Ако си в Щатите, ще те осъдят веднага по бързата процедура и влизаш за поне десетилетия в строг затвор. Тук ние сме неолиберализъм. Лоша работа в демокрацията на България. Всеки си прави какво си иска. Всеки може да пребие. Ама защо не бил казал, че е полицай още в началото? Ами, ако обикновен гражданин трябва да му спукаш бъбрека, както при този шеф на полицията в Русе, да загуби литър и половина кръв, ние в медицината учиме, че ако загубиш литър кръв, си на границата на смъртта. Сърдечно-съдова, мозъчна, бъбречна. Той бъбрека е почти загубил. Спасили са го. Но аз имам опит с пациенти с бъбреци, с болни бъбреци. Това спасяване е временно. Дългогодишна е прожекцията на усложненията. И аз изказвам съболезнования към семейството, към колегите за тази брутална агресия. То явно е ритън. Те ходят с дебели подметки в областта на бъбреците. Те правят това или бият с прътове железни, си носят по колите. Не дейте така. Не дейте да... Аз зная, че майката я боли. Всяка майка я боли. Но оставете го да го превъзпитат, след като толкова години не е възпитан. Оставете го, говоря за всеки и за той, който пусна влака. Ако имаше хора, щяха съвсем всичките да бъдат прегазени и смъртни. И той, който нахул с АТВ-то и уби и рани 7 човека, уби 2. 1 или 2. Този, който влезе с колата в трамвая и уби и рани 2. Не дейте ги защитава. Липса на труд, на трудово възпитание, липса на родителски грижи или презадоволеност, както е последният случай на младежите или на някой от тях в боя върху невинния полицай. Пак повтарям, ако сте в някоя държава, в която има респект към полицията, ти няма да посегнеш. Не можеш по 12, 2, 3 часа да тичаш по улиците на града или по селищата, да правиш шум, да викаш. Тая сутрин тези дни чух, че били хвърляли някои домати. Какво да правят живущите в блоковете? Аз писах на мой пост. Те по цяла нощ шумът с моторите, с колите, драйвинг го казват. Те по цяла нощ търчат разюздани младежи. Липсата на трудово възпитание, липсата на родителско възпитание, агресия развива, някъде енергията изсипват и презадоволеност. Аз имам наблюдение, дори малка статистика като лекар, че част от тези деца на презадоволени семейства, значи от едната страна бедност, лишаване, няма мляко, няма хляб в семейството, от друга страна стотици или хиляди левове се дават да му купят скъпа кола, да му дадат много пари. Той купува наркотици и хвали се на приятели. И тези деца са психозно увредени. Психиката е увредена. Психозно е неправилно, психически е правилната дума. Повечето от тях са обект на лечение от психиатри. То сега не е публично. По-рано ги регистрирахме. И те се плашеха, и родители, и семейства, от тази вечна седяща карма на регистрация, че е психично разстроен. Сега ги лекуват, опитват се да ги вкарат в реда, но пак казвам, тръгнали тази зависимост към наркотици. Забравих да кажа
хазарта и той влиза тук и там погълва много пари от богати хора и богати младежи. Трудно, много трудно е пътя на възстановяване. Агресия не трябва да има в обществото. Държавата е длъжник със своите неолиберални политики, закони. Трябва да имате наказания строги за младежите. След 10 години, след 11 години у нас пубертета тръгва като възраст. След 11 години нека да имат страх от затворите. Защото той казва, моя приятел го хванаха. Той преби двама старци на пешеходна пътека, но нищо му не стана. Пуснаха го, защото майка му и баща му дадоха пари. Това не трябва да има. Закони много, много строги. За крадци, обирачи на къщи, за престъпници. И работа. Научете ги да работят. Така както някога ние бяхме на бригадите, ученици, всеки клас, дори от малки преди гимназия, студенти, продължавахме първи и втори курс в бригадите. Това е труд. Трудът дава път на енергията, това е вече медицинската част, помага на развитието и до развитието на различни части на мозъка. Трудът е много, много възпитателен. Да имаш дори мазоли съм имала по време на бригадите. Разбираш как се изкарват парите. Малкото пари с много, много труд. Държавата е голям длъжник в законодателство и в прилагане на законите. Държавни органи не бива да получават пари. Дали са отгоре, от правосъдие надолу, дали са по места, по-малки, така, отговарящи хора, които прикриват престъпниците, това не трябва да го допускате. Не и не, уважаеми държавници. Ако законът е строг, нека прокуратура и съд го спазват. Не можеш да искаш да се промени града, в който ще съдат тези прибили тежко до смърт шефа на МВР. Защото, виждаш ли, Русе е малък град и някои адвокати не искат да ги поемат. Ами те и адвокатите, и правосъдните така специалисти имат вече срам от тая агресия и от това така безпардонно, безотговорно поведение на млади и стари хора. Така че аз пледирам държавата строго, много строго да влезе, да се освободи от този либерализъм. Виждаш ли демокрация, той има свобода, може да прегази двама стари хора, може да убие с дебелите си бутуши и подметки чрез скъсване на бъбрека някой човек или загуба на кръв. Ама той, нали, има свобода. Има свобода на пространство, да ручи цяла нощ, да не спят работещите хора. Държавата е в дълг към всички нас, към нашето добро общество и пледирам към нея. Ние няма да се съгласим агресията да върлува по пътища, по училища, по градинки, да бъдат изнасилвани жени и момичета, да бъдат бити до смърт. И сега ще минеме към следващата част. Една от медицинските причини да се развива агресивен мозък и при това заболяване при малките деца, още започващи до агресивност, е епигенетика в педиатрията. Епигенетиката е част от генома. Епигенетика са промени в хистоните, има фигури, пускайте ги, които обвиват ДНК веригата
и тя е на гени в различни клетки. Това са химически промени, химически реакции и аз поделям с аудиторията моя опит. Пак бях една от първите, която постави епигенетика в България, пак на тези симпозиуми преди 17, 18, 20 години за епигенетика в медицината. Химическите реакции включват различни ензими и тези ензими станаха таргет, абсолютен, точен таргет, да бъдат блокирани с вещества, които станаха лекарства, епигенетични лекарства и първо се внедриха в онкологията. Те самостоятелно не могат ефективно да правят химиотерапия на туморите и то злокачествените. Но те блокират епигенетично метастазите в онкологията, туморите и фактически епигенетиката, ето тук е хистоните на въртяната верига на тази структура и тук са епигенетичните показани с стрелка. Педиатрията при много болести, те са изредени на слайд. Много болести, които преди 20-30 години имаха дискусия за причините. Сега знаем, особено се разработи епигенетика в психиатрия. У нас в България наши докторанти я разработиха под мое ръководство. Разбира се, че различните видове психози, епигенетика, отварям тук скоба, може да настъпи на 30 и на 40 и на 50 годишна възраст. Т.е. и тогава могат да се появят не само в педиатрията психозите, при депресията, честа в педиатрията, при деца, особено по време на пубертет, при аутизъм, при ранен паркинсонизъм, редки заболявания и разбира се, епигенетиката има място при много, много болести. Пак ще направим почивка за реклами и продължаваме. Ще завършим предаването с третата част, която е посветена на епигенетика в педиатрията. Казах заболяванията. Епигенетика много е изучена напоследък при ендокринните болести, при захарен диабет. Опитваме се и днес, и в момента, в който говоря, да създадем нови лекарства, помагащи на диабетно болните, при тежките форми на диабет, които имат епигенетичен механизъм на действие, така както направихме с противотуморните лекарства. Имаме маркери за епигенетика. Те са показали на този слайд. Тези маркери могат да посочат къде в мозъка, тъй като сме на мозъка днес. Прехвърлихме моста от агресиите и психопатиите в нашето общество. Могат да дадат илюстрация. Тя е показана на слайда, къде имаме епигенетични промени. Но имаме някои тежки форми на диабет, ще видите по-нататък, при които епигенетиката има роля. Епигенетиката има роля при алкохолизъм. Ние го доказахме, много силни са нашите проучвания на екипа в САЩ и тук в България ги продължих с моите сътрудници. Да, епигенетични са унаследяванията и така наречените наследствени форми на алкохолизъм. Дори в момента говорим за наследствени форми на пиянството. Това са изследванията върху мозъка, доказващи епигенетика. Епигенетика има при чернодробните увреждания от алкохолната хронична употреба. По-бързо се развива СИД и жълтеница и чернодробна недостатъчност по епигенетичен механизъм. Това е доказано. Епигенетика има при ранната смъртоносна форма на
захарен диабет при новородените, при бебетата. Показвала съм го на слайд и вие ще видите слайдовете. Ние качваме предаването кардиограма на интернет и ще го видите, когато си го пуснете по интернет. Епигенетиката, причините за нея съм посочила на слайдовете. Те са различни. Често употребата на вещества, наркотици, алкохол, токсични вещества, отравяния, включително отравяния от змии, кърлежи, скорпиони и така нататък. Фактически епигенетиката се получава и под влияние на някои лекарства, епигенетични промени, например вълпроева киселина. Това е генерика, базата за много ефективни лекарства в лечение на младежката, на детската епилепсия, вълпроватите. Те много бързо добиха популярност и тук имаме епигенетика. Епигенетиката ни дава основание лекарствата, които се създават и в момента се разработват, да се комбинират с утвърдените лекарства, за да се потенцира, увеличи активността на утвърдените при дадени заболявания, като епилепсия, като аутизъм, депресия, което касае младите хора. Тук ще спра и ще кажа, че депресията при младите хора води до ярост, до агресия, до психопатия, до отхвърляне на всичко, което обществото положително може да даде на младежта. Фактически, епигенетиката е този клон, който доведе, и сега гледам по рекламите, епигенетика при кожните болести, епигенетика при контрол на здравето на кожата, красотата на кожата. Имайте го предвид, когато детето израства, да го пазите от токсини и да знаете да го пазите от лъчелечения, епигенетични фактори. Благодаря ви за вниманието. Какво би станало, ако нашите гени не са единствените, които определят съдбата ни? Ако освен буквите на генетичния код съществува и невидим почерк, който диктува кога и как тези гени ще говорят. Това е светът на епигенетиката, науката за финните механизми, които управляват активността на гените без да променят тяхната структура. В педиатрията този свят се оказва решаващ, защото именно в ранните години се поставят основите на развитието на мозъка, нервната система и целия организъм. Тук епигенетичните промени могат да определят дали едно дете ще се роди здраво, дали ще се развива нормално или ще се сблъска с тежки заболявания. Изследователите вече доказват, че епигенетиката участва в патогенезата на редица състояния, свързани с мозъка – епилепсия, психози, депресии, аутизъм, дори болести като Паркинсоновия синдром и някои редки генетични заболявания. Всички те са не просто медицински диагнози, а човешки съдби, които често започват още в детството. Любопитно е, че епигенетиката не е фиксиран процес. Тя е динамична. Една и съща генетична информация може да бъде прочетена по различни начини в различни клетки. Това е като да имаш една и съща книга, но в зависимост от осветлението, някои страници да се виждат ясно, а други да остават скрити. Когато учените изследват мозъка на пациенти с епилепсия, например, те откриват специфични епигенетични маркери, своеобразни белези, които свидетелстват за промени в активността на гените. Дори самият пристъп може да предизвика нови промени в хроматина, а това допълнително усложнява болестта. Така се оформя един омагьосан кръг. Болестта създава епигенетични изменения, които на свой ред поддържат болестта. Съществуват и други примери. При аутизма, например, са идентифицирани гени, които регулират свързването на невроните и функцията на синапсите. Тук епигенетичните промени могат да нарушат процесите, които стоят в основата на когнитивното развитие и социалното поведение.
Тоест проблемът не е само в наследствеността, а и в начина, по който гените се използват. Но епигенетиката далеч не се ограничава до мозъчните заболявания. Тя има ключово значение и при диабета в детска възраст. При новородени, например, се сформират форми на диабет, които са свързани с аномалии на определени хромозоми. Понякога тези нарушения водят до така наречения транзиторен неонатален диабет. Състояние, което започва няколко седмици след раждането и може да изчезне, но по-късно в живота предразполага към развитието на диабет тип 2. Още по-интересно е влиянието на майчината среда по време на бременност. Когато бъдещата майка има високи нива на кръвна захар, това може да доведе до епигенетични промени в гените на плода, които да регулират метаболизма. Резултатът често е по-високо тегло при раждането, а в късна възраст риск от затлъстяване, ранна атеросклероза и диабет. С други думи, епигенетиката е мостът, който свързва вътреутробната среда с здравето в зряла възраст. Има и друг важен аспект. Епигенетиката при онкологичните заболявания. При деца това са мозъчни тумори, като медулобластоми, глиоми и епендимоми, както и левкемии. Тук учените откриват, че промени в хистоновите белтъци и в ДНК метилирането могат да отключат неконтролируем растеж в клетките. В последните години се разработват нови терапии, които целят именно тези механизми. Те се опитват да изключат патологичните гени и да включат онези, които предпазват организма. Това направление се смята за едно от най-обещаващите в бъдещето на детската онкология. Когато говорим за епигенетика, не можем да пренебрегнем и факторите на средата. Храненето, стресът, дори замърсяването на въздуха. Всички те могат да предизвикат промени в генната активност. Представете си, че организмът е като клавир. Гените са клавишите, а епигенетичните фактори са музикантът. Един и същи инструмент може да изсвири различни мелодии в зависимост от това, кой го докосва. Заключенията на учените са категорични. Епигенетиката изучава промени в структурата на хроматина и в хистоните, които стоят в основата на много заболявания в детска възраст. Тези изследвания имат 4 основни направления. Първо, доказване на епигенетичните промени при различни заболявания. Второ, разработка на нови терапии, които използват именно тези механизми и вече показват успех при лечението на някои тумори. Трето, изучаване на начина, по който определени лекарства могат да предизвикат или да предотвратят епигенетични увреждания. И четвърто, анализ на факторите на околната среда, които влияят върху епигенетичния профил на децата. Така се очертава нова картина в медицината. Една наука, която надниква отвъд гените и търси отговорите в начина, по който те се управляват. В епигенетиката няма окончателна присъда. Няма заключени гени, има възможности за корекции, за промени и за ново начало. И може би именно в това е голямата надежда за педиатрията, че дори при тежки диагнози съдбата на едно дете не е изцяло предопределена. Защото науката все повече ни показва, че грижата за здравето започва не само с гените, които наследяваме, а и с начина, по който те се изразяват през целия ни живот.